Българската национална телевизия представя Патрик Бъргин. В американския игрален филм Изгубеният свят по Артър Конан Дойл. Участват още Джейн Хийт Майер, Джулиан Кейси, Дейвид Нерман, Майкъл Синелников, Грегориан Мино Пайор, Ръсел Юен и Джак Лангедик. Оператор Бари Гравел. Музика Милан Кимличка. Сценаристи Леополд Сен-Пьер и Жан Лафльор по романа на сър Артън Конан Дойл. Режисьор Боб Кийн. Монголия, 1934. Едва ли някой се озовавал в по-лошо положение. До този, който намери дневника. Ще ви разкажа колкото може по-подробно за поредицата от събития, довели ме до тук. Всичко започна с невероятното откритие на професор Уайт. Стратификация от късния триаски период. Боже! Мейпъл! Да, приятелю. Това е лошо място. Да се махаме. Не съм те виждал толкова оплашен. А къде ли не сме били с теб? В Африка? На Кракатоа? Боже, погледни само. Какво има? Това място е истински кошмар. Май си притеснен, че се върнал дома. Да тръгнем натам. Мейпъл, не мисля. Азбек. Това не е възможно. Боже. Това е? Не. Това е. Ако не се лъжа, това е доказателството, което търсихме. Ръката на дявола, ръката! Очевидно е амнион. Не е от земноводно, нито многопластово. Още е топло. Кецалкоатлус Магнус. Великият птеродактил. Азбек. Влязохме в историята. О, Боже. Азбек! Мейпъл! Да си вървим! Не, зарежи суеверията. Време е за тост. Най-сетне. За науката. За науката. May the London
Лондонското зоологическо общество ще се целунат отзад, като видят това. Мейпл! Да? Азбек! Живи евдиморфодори! Прекрасни са! Азбек! Азбек! Няма Азбек! Какво става? Брат Майер! Сестра на Азбек, Диджна. Ще срещнем с професор. Професор Чалинджер. Вие добри приятели. Къде е? Къде е Чалинджер? Доведете го. Професор дойде скоро. Доведете професор. Азбек. Трябва да легне. Как е? Търси вас, професор Чалинджер. Скоро умре. Попитайте за наш брат. Помогнете? Нали? Още ли го няма? Добре. Иска да види това, преди да говори с професор Уайт. Той направил рисунка. Скалата, където отишли. Вероятно. Знаете ли къде е? Да. Ще ни заведеш ли? Да. Не! Диджна загуби двама братя. Къде съм? Къде? Мейпл, аз съм. Джордж? О, Джордж. Какво правя тук? Одни лежиш в безсъзнание. Намерили са те край реката. Питат, брат им бил ли е с теб, Азбек? Да, да. Аз. Какво? Няма да оживея, нали? Боя се, че не, приятел. Няма значение. Чуй ме. Чуй. Аз намерих... Фусили? Фусили? Не. Не фусили. Не фусили. Живи динозаври. Какво? Върви. Проучи ги.
И кажи... Какво? Кажи на Аманда, че я обичам. Трябва. Мейпл. Мейпл? Обещавам. Лондон, един месец по-късно. Сега ми изглежда глупаво. Но ето ме. Промъквам се на лекция за съществуването на живи динозаври. От професор Чалинджер, известен с това, че е изчупил главата на не един репортер като мен. Но сега имаше хора от всички лондонски вестници и бяхме много и силни. Какво ли не върших, за да направя пробив? Откъде знаете? Откъде знам ли? Откъде знам? Знам, защото съм бил в леговищата им. Лъжец! Знам, защото съм видял живи динозаври с очите си. Той лъже! Кой ме нарече лъжец? Който го каза да стане? Вие ли бяхте? Не, не, сър. Скрийте се в дупката си. Ако някой се съмнява в думите ми, да ми се обади след лекцията. Колко типично за всички вас. Присмивате се на хората, отдали живота си за напредъка на науката. Преследвате гениите и пророците. Галилео, Робеспиер, Дарвин, а сега и мен. Дайте диапозитивите. На тези монголски канари. На тези монголски канари бе намерен изгубен свят, непроменен от милиони години. И в него до ден днешен живеят динозаври. Глупости, пълни глупости. Професор Чалинджер, нима твърдите, че Монголия има живи динозаври? Да, професор Съмърли, точно това твърдя. И господа, имам безспорно доказателство. Жалка измама. Това е обичайна гледка. Лорд Томас, нима не сме учени? Не сме ли длъжни да разширяваме познанията си? Искам само средства и възможност да докажа, че професор Съмърли греши. Да му ги дадем. Това е възмутително, лорд Томас. При едно условие, професор Чалинджер, да приемете професор Съмърли да ви придружи, за да придаде научна достоверност на експедицията. Не, не, не. Все пак вие сте зоолог, а не палеонтолог като него. Честно казано, да отида в Монголия, седничката цел да опровергая професор Чалинджер Добре. Приемам поканата. Стига пророкът да ме иска. Ами, разбрахме се. Сега, колко пари ще ви трябват, Чалинджер? Към 10 000 лири. Може ли да се представя? Оскар Пиари. Готов съм да финансирам експедицията на професор Чалинджер. Освен това, съм готов да дам 100 000 долара на първия човек, който донесе жив динозавър, за да мога да го изложа където намеря за необходимо. Ами... приемам. Готово.
мога да ви окажа и ценна помощ. Ще ви придружи мой служител. Ще видите колко изобретателен е. Той натрупа солидна репутация в Националния исторически музей. Здрасти, Чалинджер. Джон Рокстън. Добре познавам репутацията на господин Рокстън и мога да ви уверя, че той не се интересува от напредъка на науката. Интересите ми се менят ежедневно. Участието на господин Рокстън не подлежи на обсъждане. Много добре. Рокстън, ще имам нужда от професионалист. Стига сега да ми се подчиняваш. Да, господине. Както кажете. Господа. Професоре, Артур Малон от Лондон Газет. Как ще стигнете до скалите? Аз... Чували ли сте за клуба на летците с балони? Не. Аз съм му председател и можем да ви помогнем. Тоест, да полетим с балон? Да. Интересна идея. Вие сте журналист? Да. Изпълнявате ли заповеди? Готов съм да прося, стига да се добра до новина. Е, това е излишно. Каква интересна идея? Професор Чалинджер? А, дамата, която ме прекъсна. Госпожица Уайт. Познавахте баща ми, Мейпъл Уайт. Аманда? Разбира се, че го познавах. Трябва да поговорим. Но не тук и сега. Добре, ще отида при професор Съмърли. Почакайте. Извинете, господа, аз... Е? Идвам с вас. Моля? Разбирам възраженията ви, но... Сигурна съм, че почтен човек като вас, стараещ се да даде дължимото на този, който го заслужава, ще иска интересите на баща ми да бъдат представени достойно. Все пак, вие представихте неговите рисунки. Искам да ми ги върнете незабавно. Обещах на смъртния му одър да завърша неговото дело. Били сте до него? Да. Помоли да ви предам, че ви обича. Вече знам, че сте лъжец. Баща ми никога не ми е казвал такова нещо. Въпросът е... Въпросът е... Аз отивам да търся динозаври. Съществата, които погубиха баща ви, ще е опасно. Много добре знам, професоре. Но съм длъжна да дойда. И ще дойда. Експедицията е научна. В нея няма място за обикновени наблюдатели. Завършила съм антропология в Харвард. Пиша докторска дисертация в Чикагския музей по естествена история. Може да съм водещ учен в областта. Няма да съм наблюдателка. Ще се видим утре. Приятна вечер. Първите две седмици от експедицията бяха почти безинтересни. Ще спомена само, че използвахме всякакви превозни средства. Каква невероятна гледка. О, да.
Интересна гривна. Африканска е, нали? Банту? Горе-долу. На съседите им суахили, ловци на лъвове. Искате ли я? Не мога да я взема. Настоявам, хайде. За късмет. Благодаря. Няма за какво. Какво му е? Ще го поправиш ли? Да. Знаеш ли, мога да оправя и Аманда. Много е готина. Да не си я пипнал. Ти май ревнуваш. Не, обещах да се грижа за нея. Колко благородно. Всичко наред ли? Да. Да бием толкова път, за да опровергаем един лъжец. Унизително, нали, Малон? Поне ще има за какво да пишете. Науката се развива именно от лъжци. Дано да съм сред тях. Какво беше това? Какво? Вулкан. Вулкан? Прекрасно! Трябва да спрем. Къде? Продължаваме. Той иска да спрем. Как не? Карай. Готово ли е? Не. Трябва да истине. Скъсан ремък. Добре, младежо, направете нещо по въпроса. Нямам намерение да прекарам остатъка от живота си в тази пустош. Вие не ми казахте какво вършите в музея. С какво се занимавате? Не знаете ли? Не сте ли виждали препарираните животни? Повечето са избити от Рокстън. Така хората могат да видят тези екзотични същества. Да, но проблемът е, че заради вас сега много от тях са на изчезване. Селяви. Селамор. Малон? Сякаш сме на края на света. Да, красиво е. До няколко дена ще се срещнем с туземците. Да, да, да. Как сте? Малон, Джина, Найсбриги. Приятно ми е. Джина. Джина. Изминаха две седмици от избухването на вулкана. Започвам да се притеснявам от липсата на обитатели. Това май е най-безлюдното място на Земята. Камионът сдаде багажа. Опитите ми да го ремонтирам бяха неуспешни. Е, професор Съмърли, щом този нелеп инструмент ви трябва, носете го. Може ли да ви попитам в качеството си на какъв издавате заповеди? Може. Аз съм ръководител на експедицията.
Длъжен съм да ви уведомя, господине, че не ви признавам за такъв. Нима? И за какъв ме смятате? За човек, който говори лъжи, и ние сме тук, за да ви опровергаем. Така че пътувате със своите съдници. О, Боже! Добре. Водете вие. Аз ще ви следвам. Щом не съм ръководител, как да водя? Опечелени сме от смъртта на един от водачите ни. Но напускането на караките много ще утежни пътуването ни. Сега ще трябва сами да носим оборудването си. Накрая, това доста ще сплоти групата ни. Това е лудост, Чалинджер. Не знаем какво е погубило с нощи горкия човечец. Можеше да се случи със всеки от нас, а вие настоявате да продължим нататък. Професоре, допадате ми, но щом желаете, вървете си. Аз възнамерявам да изпълня задачата и да докажа, че има динозаври. Естествено, ще е трудно. Правете каквото искате. Добре, оставам. Чудесно. Ще докажете само, че сте кретен, което знам. Вие говорите добре английски? Не е вярно. Научил ме отец Кампо от френска мисия. Явно е бил чудесен учител. Не. Но вие ме научите, нали? Бяла бреза. Дървото? Да. Вижте. Орел? Орел. Орел! Е, да тръгваме. Да, да потеглиме. Скоро стигнем, Чалинджер, скоро! Наближаваме. Насам. Чалинджер! Джоли гуд! Кайхан! Кайхан! Thank you.
Май стигнахме! Невероятно. Вярвате ли ми, професоре? Признавам, че платото съществува, защото го видях. Но те първа трябва да се уверя, че на него има някаква форма на живот. Упорит дърт козел. Малон, заемете се с балона. Благодаря, Чалинджер е изхвърлил част от моето оборудване, но това трябва да е тук. Да. Динамит, за какво ти е, Рокстън? Той върши работа. Умея да го използвам. Само кажи какво да правя. Трябваше да ни кажеш, че носим динамит. До сега изпълнявах точно заповедите ти. Трябваше да ми кажеш за динамита. Трябвало, защо не ми каза? Какво искаш? Да ни избиеш? Госпожица Уайт? Малон, сглобете балона. Не сме приключили, Чалинджер. Чалинджер! Чалинджер! Какво има? Госпожица Уайт? Да. Насам. Рокстън. Насам, Чалинджер. Насам. Дано госпожица Уайт е добре. Какво това?
За лов на демони. На динозаври. Но тях ги няма, нали? Не. Всъщност, това е модел, който измислих сам. Той ще служи и за кошница на балона. Много неща върши. Чуйте, Малоун, какво да правя с това? Казах ви, професоре, то е за външния слой. О, не. Боже! Госпожице Уайт! Госпожице Уайт! Чалинджер, по-бавно. Това не ми харесва. Предусещам нещо. Помощ! Моля ви, помогнете ми! Чалинджер! Аманда! Боже, Аманда! Добре ли сте? Да, само ме свалете. Отвържи въжето. Бързо! Знам, че сте там. Покажете се. Бързо! Как сте? Добре ли сте? Май имаме компания. Какво правите? Убий, за да оцелееш. Май сте прав. Те са диваци, щяха да ви убият. Не са диваци, а уникален вид. Това е геноцид. Моля ви. Да се махаме. Хайде! По-живо! Побързайте! Почти стигнахме! Малоун! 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 Вдигайте балона! Не можем! Не сме натоварили провизиите! Заражете ги! Да излитаме! Тичайте! Качвай се, Рокстън! Майер! Тръгвайте! Майер! Хайде! Майер! Хайде! Хайде! Дръж се, Майер! Майер, влез вътре! Майер, влизай вътре! Хайде, влизай! Няма страшно! Влизай вътре! Не, аз държа тук. Стига, Майер. Влез вътре. Хайде! Къде са ми мунициите? Влез вътре! Малоун, да не си ги оставил. Какво? Какво става? Много сме тежки. Да изхвърлим ли нещо? Какво става? Пак се спускаме. Да изхвърлим пясък. Не оборудването. Дръжте се. Дръжте се, здраво, става опасно. Пазете се! Подени въздушно течение. Няма страшно. Малоун геният. Дръжте го!
Кецалкоатлус Магнус, великият птеродактил. Чалинджер. Те още са живи. Господине, дължа ви. О, Боже. Малон, можете ли да снижите балона? Малон! Не, няма къде да кацнем. Хайде, Чалинджер, стреляй! Хайде! Стреляй, Чалинджер! Диджна! Дръжте се! Йо, как сте, професоре? Глезенът ми. Можете ли да станете? Май да. Отлетяха ли? Да, но може да се върнат. Цели ли сте? Ужасно боли. Май е изчупен. Не и щом стъпвате на него. Ще ви мине. Да се махаме. Хайде, Рокстън. Нямам и пушките. Малон. После ще се върнем за оборудването. То е разпръснато навсякъде. Не мога да повярвам, Чалинджер. Живи птеродактили. Ще разкажем на целия свят. Ако не намерим и не поправим балона, няма да се измъкнем от тук. Още не мога да повярвам. Те са оцелели милиони години в своя микроклимат. Струваше си пътуването. Татко е бил прав. Стига приказки. Още демони! Никой да не мърда. Боже, бронтозавър! Боже, колко е голям! Не мърдайте! Ще ни смачка! Главата и опашката му се балансират. Палеонтологията ще се върне на чертожната дъска. Ще преосмислим теориите, но не днес. Да вървим. Не вярвам, професоре. Какво ще кажеш, Аманда? Може ли да е построено от неандерталците? Едва ли. Доста е сложно. Цял живот мога да изучавам този свят. Само помислете колко неща бихме научили тук. Казах ви, професоре. На какво вони? Има блатни газове. Главно метан, но мирише от сярата. Вероятно заради вулканичната активност. Трябва ни прикритие. Малон! За Бога, Малон, от 5 минути сте тук и ще причините пожар. Нищо не съм сторил. Сигурно по цялото плато има капани. Виждате ли черепа?
Явно ги бележат като туземците в Хаити. Ако сте прав, всички ще маркират по същия начин. Защо? В Хаити вярват, че трябва да покажеш на боговете къде има смъртник, за да вземат душата му. Много съжалявам. Наистина трябва да спрем за малко. Добре. Рокстън. Благодаря. Ще си починем. Чудесно. Не е зле да огледаме. Може да намерим по-сигурно убежище. Ще се опитам да се покатеря на някое дърво. Добре. Внимавайте. Жалко, че няма никаква храна. Всъщност, госпожице, ние сме заобиколени от ядливи растения, достойни за всяко меню. Не е, ако местната флора се е развила странно като бронтозаврите. Значи сте забелязали различията между онези екземпляри и в каменелостите? Разбира се, бронята и челюстната морфология са необичайни. Какво? О, да, така може да яде малки животни. Като нас? Не, като теб. Рокстън. Какво пък беше това сега? Какво стана? Малон, слез! Какво стана? Какво стана? Ухапана е. Трябва ни убежище. Недалеч от тук има пещери. Да вървим. Насам. Изглежда безопасно. Ще можем да пренощуваме. Утре ще се върнем за оборудването. Как сте, професоре? Добре, благодаря. Седнете. Малон, да запалим огън. О! Слава Богу! Джина. Джина, не се бой. Ще се управиш. Джина. Моля те, дръж се. Какво е това? Аз пада, нали? Не, не. Тук си в безопасност. Може ли да ми помогнете? Ужасно ме боли. Да. Лошо сте си изкълчили глезена. Май да. Да го повдигнем. Съжалявам. Дайте на мен, Аманда. Аз ще се оправя. Благодаря, Рокстън. Да не си въобразите нещо. Възхитителни са, нали? Не съм виждала такива. Приличат повече на египетски иероглифи, отколкото на примитивни рисунки. Май разказват истории. Да, явно. Явно са много стари. До сега не бях виждал такива рисунки. Аз виждала! Ето. Дай. Май си права. Откъде го имаш? Мама получила от свой майка. Много стар, нали? Ще се върна при балона. Защо? Нямаме оръжие. Аз имам. Да, но аз нямам. Нямам и пушките, нямаме и провизии. Ще се опитам да спася каквото мога. Нека ви помогна.
Добре. Пази се. И аз ти как. Как сте, професоре? Жаден съм и едва дишам. Кръкът ми сякаше по дяволите. Знам, не биваше да ви водя тук. Сбърках. Изложих ви на опасност. Съжалявам. Ами, ние дойдохме доброволно, нали? Да. Питам се, какво би сторил баща ти? Татко, би отворил шампанско. Да, той винаги носеше шампанско. Бутилката му надежда. Ще пиете шампанско. Утре ще поправя балона. Разчитаме на вас, Малон. Защо се бави Рокстън? Цял ден го няма. Спокойно. Дой умее да се пази. Добре, ще го потърся. Идва с вас. И търси. По-добре ли си? Да. Да вървим. И аз ще дойда. Ще се оправиш ли, Аманда? Вземи револвера ми. Татковият. Ще остана при професора. Ще разгледам рисунките. Стреснах се. Това е опасно място. Какво прави там балонът? Да знаете на какво е способен човек, като реши. Рокстън! Какво носиш? О, това ли? Вие ми кажете, професоре. Прилича на центрозавър. Центрозавър? Е, така ще разправям, като се върна в щатите. Сигурно ще успея да го продам за 100 000 долара. Револвера, Чалинджер. Бавно. Колко жалко, че ще си тръгна без вас. Но така няма да деля парите. А с 100 000 долара ще доведа тук много богати ловци. И по този начин ще стана милионер. Е, стига приказки. Малоун, вържи я. Ако убиеш нас, ще умрем заедно. Колко трогателно. Виж, скъпа, не е нужно да ви убивам. Не ви остават и 20 часа живот. А на новак като Малоун дори по-малко. Аз просто ще ускоря нещата. Няма смисъл да ви оставям тук. За да оцелеете, трябва да сте невидими. Видят ли ви? Край с вас. Вече сте мъртви. Вържи я за дървото. Копеле. Глупаво беше да ти се доверявам след инцидента в Мадагаскар. Да бях послушал инстинкта си. Ти си глупак.
Човек трябва да слуша инстинкта си, за да оцелее. Вържи, Малоун. Не бой се, Джина. Няма страшно. О, да, и краката. Ще нахраните динозаврите. Така им се отблагодарявам, задето ме позлатиха. Стреляш ли? Ще уцелиш и тях. Май сме в безизходица. Дай пушката. Свършено е с вас, професоре. С Богом, Рокстън. Мъртъв? За съжаление, не. Това е цената на знанието, госпожице Уайт. Връщат се. Чалинджер? Не е смешно, господа. Ще изплашите младата госпожица. Спрете тази глупава игра. Това не е Чалинджер, професоре. Какво за... Плашихте ме. Какво е това? Знам ли, стрелите, убийте го. Ето го там. Май го оцелих. Коти! Ей, там! Ударихте ли се? Рокстън. Нищо ми няма. Май е дело на неандерталците. Лукави същества. Трябва да внимаваме. Много е опасно. Ще се върнем по друг път. Ще зарежем провизиите. Не сме толкова гладни. Някой ма е гладен. Джина? Джина, върни се. Няма, падна, лека. Върни се. Джина. Върни се. Джина. Джина, не дей. Върни се. За Бога, чуй ме. Джина. Джина, внимавай. Джина. Джина! Джина! Рокстън. Джина! Защо не слушаш? Развържи ме, Чалинджер. Само аз мога да я спася, знаеш го. Млъкни, Рокстън. Хайде, Джина. Джина, моля те, ела. Върни се. Джина! Джина, дръж се. Джина, върни се! Стреляй! Дай на мен! Дай да го убия! Млъкни, Рокстън! Господи. Няма го. Дали е загубило интерес? Не, съмнявам се. Влечугите могат да бъдат много упорити.
Връща се. Казах ви. Бъдете готов. Къде е Рокстън? Убих го. Опита да ни убие, затова. Опита си да ни убие за пари. Съжалявам, така е. Вижте, съжалявам. Навън има провизии, да ги внесем. Подайте ги. Честно казано, халба бира би ми дошла доста добре. Макар че бих се задоволил и с чаша бистра вода. Е, разкажете им за рисунките, госпожица Уайт. Чуйте, Чалинджър, интересно е. Ами, помните, че Джина установи връзка между медальона си и някои от знаците в рисунките. Тя знаеше и значенията на няколко символа и това ми помогна да разбера посланието, което мисля, че е предадено чрез тези изображения. На къде биеш? Май е по-добре да ви покажа. Караките някога били велики изследователи и учени. Преди стотици години намерили това плато и се установили тук. Превърнали го в своя утопия. Надвили динозаврите и превърнали първобитните хора в роби. Но утопия им струвала скъпо. Те пренебрегнали природата и светът им бил прояден от болести. Много видове били изтребени, други измрели. Краят дошъл бързо. Караките били прогонени от платото от неандерталците, които възстанали за да спасят света си. Всъщност, те са пазачите на цялата екосистема. Няма да се успокоят, докато не си отидем. Или ни избият. Още сутринта ще поправим балона и ще се махнем от тук. Съмнявам се, че ще успее да понесе всички ни. Колко може да вдигне? Не знам, максимум двама души. В такъв случай ще качим Джина и Аманда. Чалинджър. Няма място за кавалерство. Първи трябва да е професорът. Млада госпожице, трогнат съм от предложението ви. Но макар да съм снавех надглезен, ние пътувахме 6 изнурителни седмици, за да стигнем до тук. И то, когато имах 2 здрави крака, така. Аз съм палеонтолог и изучавам динозаврите. До сега бях виждал само скелетите им. Единствено тук мога да изучавам живи екземпляри. Много ви благодаря, но съм твърде стар да повторя това пътуване и нямам намерение да си тръгвам. Лека нощ! Mm-hmm.
Съмърли? Професоре! Събудете се. Какво има? Съмърли го няма. Погледнах навън, не го видях. Невероятно. Това май е тиранозавър Рекс. Господин Чалинджер, тук влизал някой? Да вървим. Съмърли! Професоре! Професоре! Съмърли! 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 Професоре! Какво е станало? Къде е балонът? Горкият старец. Рокстън беше прав. В безизходица сме. Ще се измъкнем. Трябвате ми. Можете ли да стреляте? Да. Вземете я. Хайде, да погребем горкия старец. През следващите два дена събирахме провизиите си и се опитвахме да оцелеем. Но съдбата може най-неочаквано да се обърне срещу теб. Джина? Да? Ние се познаваме отскоро и за теб аз съм чужденец. Но искам да ти кажа, че ти си... Залегни! Не ме е страх. Работи ли? Странно. Какво има? Клечката гасне. Има течение. Насам. С
Видяхте ли? Да. Ма е това. Караките говорят за път надолу. Да поместим камъка. Да. Вижте, вижте. Има тунели. Внимавай. Каква пещера? Огромна е. Гледай къде стъпваш. Внимателно. Погледнете. Боже. Homo sapiens? Да. Местен жител. Аманда, погледни. Бетовен. Смисълът на живота му. Шампанско наистина е бил тук. Интересно, как е излязъл? Ма и това е изходът. Пак се срещаме. Рокстън, мислех, че умря. И аз. Боже. Ще идеш при баща си. За какво говорите? Свали оръжието. Рокстън. Гадни същества. За какво говориш? Не. Свали оръжието. Твърде много хора умряха. Млъкни! Млъкни! Ти ме заряза. Защо? Мислех, че си мъртъв. Мислил си, че съм мъртъв, но не бях. Аз... Не. Трябваше да ме оставиш. Вървете! Вървете! Аз ще стана милионер. Ще забогатея. Парите са твои. Млъкни. Сам няма да се измъкнеш. Имаш нужда от нас. Ще ви взривя. Ще ви пратя на оня свят. Не дей. Не дей, Рокстън. Това е единственият изход и само аз ще изляза. Няма да успееш.
Здравей, красавице. Ти ще ме позлатиш. И само ти ще оцелееш. Бягай! Тичай! Бързо! Тичай! Чалинджер! Госпожице Уайт! Живи сте! Живи сте! Не ни отписвайте, Малон. Живи сме. Намерихме много пещери. Които водят навън ли? Вече не. Изходът е блокиран. Елате, ще ви покажа нещо. Беше на едно дърво. За него беше вързан кракът на Съмърли. Ако съберем парчетата, ще направим гигантски парашут. Топлите въздушни течения може да ни отнесат от тук. Не знам. Защо? Парашутът трябва да е огромен, за да вдигне и четирима ни. Ей, защо пък не? С малко вятър и късмет да опитаме. Е, Малон, какво ще правим? Оставете го. Да го разпънем. Подължина, подължина. Ще стане. Гледайте да не вдишате много хели. Едва ли. Така ли? Да. Ето. Дали ще ни издържи? Съмнявам се. И аз. Бързо се инфектирал. Какво чакат? Чалинджер! Бягайте! Малон!
Помогнете ми! Хванете я! Готово! Качи се! Хайде! По-бързо! Идват! Махайте се! Хайде, Джина! Хайде! Хайде! Нека си отидат! Хайде, събуди се! Ама че нахални копаните! Няма страшно. Скоро ще се пръснат. Струва ми се, че този свят трябваше да си остане изгубен. Човек няма място в него. Тук убиваш или загиваш. Може би си прав, идеята за парашута е добра. Ще се спуснем долу. А и мисля, че рапторите най-накрая загубиха интерес. Джина! Къде са? Не знам. Джина! Джина! Чаленджер! Помогнете на Джина! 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 Хайде, нищо не можем да сторим. Къде е Малоун? Ето го. Малоун! Малоун! Какво има? Насам! Влизай! Хайде! Ранен ли си? Не. Копеле! Копеле! Насам! Какво е намислил? Ела де! Копеле такова, ела! Хайде, Малоун! Сега е моментът! Парашутът! Ела де! Хайде! Точно така! Хайде! Хайде! Ела! Ела, копеле! Точно така. Да. Хайде, ела! Малоун! Да не откачи! Бягай! Ела! Малоун! Дами и господа, моля за внимание. Представям ви професор Чаленджер, който ще ни разкаже за неотдавнашната си експедиция в Монголия. Лорд Томас? Дами и господа, за жалост нося тъжни вести. Много прекрасни мъже и жени загубиха живота си в Монголия. Уважаваният учен и наш колега професор Съмърли, младият
журналист Артър Малоун, двама прекрасни местни водачи Майер и Джина. В експедицията загина и авантюристът Джон Рокстън. Знам, че много ще ви разочаровам, но е доказано. Монголия просто няма изгубен свят и живи динозаври. Рокстън беше прав едно. Видят ли те в този свят? Си мъртъв. Но не прецени правилно колко живот ми остава. Аз оцелявам вече 6 месеца. Не знам дали този преисторически свят ще се запази, но аз живея така. Сякаш всеки ден ми е последен. С тези последни думи в дневника си се прощавам с Артър Малоун. Оставам сред тези забравени от хората и времето същества. Аз съм част от света, който не бива да съществува. Гледахте американски игрален филм «Изгубеният свят», подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Светлана Ахчийска, редактор Майя Делева, тон режисьор Елена Симеонова, режисьор на дублажа Лилия Константинова и артистите Вера Методиева, Стефан Стефанов, Стефан Димитриев, Димитър Иванчев, Симеон Владов.